Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и лично аз бях малко шокиран, че през тази седмица огромната част от тях са свързани с техниката във Формула 1, с бъдещето на спорта в тази посока преди всичко. Много по-малко, може би, вече е вълнението около случващото се в шампионата този сезон. Все пак първият от въпросите касае именно техниката, развитието на първенството през 2013 година. Той е на Георги Грозданов, който ме пита за това дали не е възможно отборите на Ферари и Мерцедес, които използват техните двигатели, да получат същите карти за управлението им, каквито има в Рено, за които толкова много се говори, че дават възможности за отдухване на дифузиора и съответните предимства на отборите, които използват двигатели Рено. Много дълго може да се говори по въпроса защо технологията с обдухване на дифузиорите и изобщо работата на двигателите Рено даде толкова добри предимства, основно на Red Bull, в много по-малка степен на Lotus, спрямо техните съперници. Но ако започнем с замразяването на двигателите, с това, че в крайна сметка в момента, в който двигателите бяха замразени преди няколко години, двигателите на Мерцедес, например, имаха по-висока върхова мощност, двигателя на Ферари беше някъде между максималната мощност, като така, пак казвам, че и тези цифри са доста условни и недоказани, но приблизително се говореше, че примерно Мерцедес притежава двигатели с най-висока мощност, Ферари са след тях, Рено са с най-малка мощност, но Рено пък имат по-добра консумация, по-добра гъвкавост и други важни параметри, които в крайна сметка пък оказаха ключово значение за успеха на Red Bull в последните години. От особена роля в така преки отговор на въпроса защо Ферари и Мерцедес не могат да предоставят подобни карти с така близко използване на изгорелите газове, каквото има в екипите, които работят с двигатели Рено. Основният отговор на въпрос е свързан с последните промени в правилата по отношение на използването на двигателите и факта, че през миналата година FIA забрани картите за управление на двигателите и най-вече характеристиката на въртящия момент на двигателите да се различава с повече от 2% спрямо една от първите 4 карти, използвани в първите 4 състезания през 2012 година. Тоест и в настоящия сезон разликата в кривата на въртящия момент на който и да е двигател не може да е по-голямо от 2% в какъвто и да е оборотен диапазон спрямо онова, което беше в началото на 2012 година. Тъй, че няма как да има такава драстична промяна при двигателите на Ферари и при Мерцедес, която да им позволи да се доближат до използването на тази технология, в която техните съперници те или иначе имат много-много голямо предимство. Просто идеята за използване на изгорелите газове за обдухване на дифузиора, която отново възроди Адриан Ньюи, защото това е нещо, което примерно Рено използва още в предишната турбоера през средата на 80-те години. Тогава за първ път се обдухват дифузиорите на техните автомобили с изгорели газове. Предимството, което те имат във времето, просто им дава възможности в настоящото световно първенство да използват по най-добрия начин даденостите в регламента в Формула 1. Няма как просто дори да имат тази възможност, дори да концентрираха вниманието си Ферари и Мерцедес този сезон върху промяната на картите за управление на двигателите, просто нямаха право те да бъдат толкова различни спрямо тези през 2012 година. Това е най-прекият отговор на въпроса. Разбира се, има страшно много нюанси и неща, които също биха могли да се коментират. Но 2013 година вече е сякаш история за почти всички от вас, които са изпратили въпроси, защото действително огромната част от тях
са насочени към бъдещето на спорта, към онова, което ни очаква през 2014 година. Първият въпрос, на който искам да отговоря в тази посока, е на Пламен Димитров, който ме пита колко голяма ще е турбината и ще се чуват ли двигателите да имат подобен звук като автомобилите с турбокомпресори, които се движат по улиците. Трябва да кажа, че доста дълго потърсих конкретна информация дали ще има някаква рестрикция по отношение на големината на турбината в двигателите през следващата година. Не, няма да има, т.е. те не са лимитирани като диаметър, като дебелина, но техният размер ще се определи от останалите фактори, от останалите правила, в които ще трябва да бъдат вписани двигателите и целите системи за задвижване през 2014 година. Какво има предвид? Много интересен, разбира се, ключов момент в правилата и в изграждането на моторите за до година е факторът, че те трябва да изразходват 100 кг гориво, не повече, че налягането в двигателите, които ще бъдат само с един инжектор, директно впръскване, трябва да е максимум 500 бара. Максималните обороти на двигателя са 15 000 и според тези основни компоненти се правят изводите, че налягането в турбото ще е около порядъка на 3,5, докато в миналото, вие си спомняте как FIA ограничаваше мощността на автомобилите във Формула 1, като занижаваше налягането в турбините. Сега просто това няма да бъде основния фактор, който ще определя движението на автомобилите, а най-вече консумацията на гориво. При това консумацията на гориво пък, за да затворим кръга с звука, да отговорим и на тази част от въпроса, консумацията на гориво също ще бъде много строго регламентирана и като количество гориво, като дебит, който ще бъде впръскван в цилиндрите по време на движение на автомобилите. Много е любопитен този момент, че двигателя ще може да работи с пълните възможности на захранващата система, с пълния си дебит на впръскване, само над 10500 оборота. Т.е. ако двигателя се движи под 10500 оборота, няма да може да се използва възможното гориво, което да се пръсне, за да се търси именно този звук, който ще даде движението на двигателите в по-голямата част от тяхната работа над 10500 оборота. Що се отнася до дали евентуални турбодупки и друг тип така, ефекти, които можем да чуваме по време на движението на формулите през 2014 година, трябва да отбележа и това, че турбото пряко ще бъде свързано с неговата част от системата за генериране на енергията и обратно ще бъде подавана енергия към турбината, така че вероятно турбодупка нито в усещането на пилота, нито в звука на автомобил отстрани ще се чува по някакъв начин. Още един определящ фактор за големината на турбината е са самите изисквания, които има в правилата за димензиите на пакета. Двигателя е много строго регламентиран като големина, като център на тежеста, като пространство, в което ще трябва да се разположи в задната част на колата. Също така изискване има и по отношение на височината на разположението на единствения ауспух. Той също има едно каре, в което трябва да бъде разположен, а пък ауспухът трябва да е пряко свързан с двигателя, турбината и целият пакет, така че дори да иска някой, би могъл да направи турбината и много по-голяма, но няма нужда, защото максималното налягане е определено 3,5, т.е. приблизително толкова ще бъде. Изчислява се, че турбината ще се върти с максимум 125 000 оборота, което също е фактор. Изобщо един куп елементи, които са вече фиксирани в правилата, предопределят в много голяма степен и приблизителната големина на турбината. Да, тя няма да е никак малка,
но тъй като са забранени различните много модерни иначе в автомобилостроенето системи, като или каскадно пълнене различни елементи от няколко турбини, които биха могли да дадат много добри ефекти, това нещо няма да се използва в формулата, така че това е отговора на въпроса доста дълъг, но смятам, че темата е много интересна и действително ще има страшно много коментари по нея в бъдеще. Следващия въпрос е на Огнян Благоев, който пък е свързан с използването на окачванията тип полурод от Ферари и Макларан. Прочел е някъде Огнян Благоев, че този тип окачвания ще бъдат забранени през следващата година. Така ли, не беше ли глупаво от страна на Макларан, особено за последната година само на участие на тези системи в Формула 1, да ги използват, да хвърлят толкова усилия в тяхното изграждане, при положение, че Ферари така не можаха да намерят начин оптимално да настройват своя тип окачване още през 2012 година. Значи аз потърсих доста информация по отношение на рестрикциите, на забраните по отношение на окачванията. Не видях никъде да има конкретни изисквания към типа системи, които ще бъдат използвани. Тоест, напълно възможно е отборите да използват окачвания тип полуроти през следващата година. В този аспект няма да има рестрикции, така че от тази гледна точка не биха могли да бъдат упрекнати нито Макларан, нито Ферари, че тръгнаха по този път на развитие на своите автомобили. Говорили сме и преди най-веднъж за предимствата на тази система на окачване, най-вече по отношение на центъра на тежеста и на аеродинамичните ефекти, които дава това разположение на штангите, на елементите на окачването в всеки един автомобил от Формула 1. Няма притеснения специално в тази плоскост, да биха могли да се използват по един много добър начин тези системи на окачванията, които да дадат, може би, по-добри резултати през следващата година. Пак във връзка с така промените за 2014 година е и следващият въпрос, който е на Венцислав Адамов, който изпраща едно видео, линк към което можем да прикачим към текста. Така неговият въпрос е свързан дали може да се прогнозира визията на автомобилите за следващата година, дали те ще бъдат по-красиви или изглеждащи по един по-добър начин от тези в настоящия световен шампионат. Изобщо, какви са очакванията в тази посока? Значи, онова, което със сигурност се знае по отношение на самата форма на автомобилите и което е отбелязано от Венцислав Адамов, е, че носовете ще бъдат доста по-ниски, отколкото тези на колите в настоящото световно първенство. Всъщност, върха на носа ще слиза съвсем ниско на 185 мм над основната равнина на пода в колите. Там насетне също ще има промени в височините, в извивката на носа, но височината на кокпита отново остава 625 мм, приблизително около предната ос, височината е 525 мм, но колите ще изглеждат при всички случаи различно, най-малкото защото предното крило, например, ще бъде много по-тясно, отколкото това, което използват пилотите в момента. От 1800 мм става 1650 мм. Ще има промени в задната част. Няма да има възможност за използване на долно крило над светлината. Тъй, че ще има разлики. Дали колите ще изглеждат по-красиво или не, трудно ми е да отговоря, но при всички случаи ще е крайно любопитно да ги видим с различна аеродинамика, с различен звук, различно задвижване. Ще е много-много интересно да се наблюдава това, което
ще се случва по пистите още с представянето на автомобилите, което пък ще е по-рано през зимата, за разлика от предишните години. Всичко ще започне още през януари месец и ще бъдат крайно любопитни всички подробности, които ще получаваме за всеки един от автомобилите. С това благодаря за вашето внимание. Ще се видим отново с вашите въпроси в най-близко